И здравейте, хора! За съжаление, не знам как ще снимам този стрим. Не знам как ще играме, за да ви дам някакви брейнроди. И намерих още един, обаче е много добър брейнрод, който искам да ви го дам за giveaway. Но трябва да имате този, който в момента е по средата, където го натискам. Този. Трябва да го имате. Виж как се казва, за да можете да играете с мен, защото аз искам да си купя Robux, защото трябва Robux. Ми трябва, обаче нещо не става. Ето вижте, трябва ми колко Robux? 79. Аз искам да си купя Robux, обаче като го направя, казва, че картата е отхвърлена. И нищо не става. Ето вижте 0 Robux. Горе. Майка ми ще да ми купи и това. 400 Robux. Обаче нещо стана и не можа. И снимайте. Ето ли ме виждате. Ето ми е моя скин и името. И така можем да станем и ние приятели. И ако имате сървър, можем да влезем в вашия сървър, ако го имате, и ще може да го направя, да снимаме видеото, или ако е на живо, ако събера. Нямате, ще малко цикли, просто тук ще да почвам видеото и не знам просто какво да кажа. Не съм още сигурен. Това, което при малко казах. И така, не можах. Тази игра тук я създаде един мой приятел. Ето тази. Я създаде един мой приятел. Вижи кой го е задал. Този. Христ. Го създаде и не знам дали вече си направил YouTube канал, но дано да го последвате. Не, направил си е и го последвайте. И това беше всичко от мен, което иска да ви кажа. Айде, чао!